Вижте това. Украинче на корицата на българска книжка. Или това. Това е преди земетресение. Или пък това. Алпите доказват, че Земята е плоска. Всички тези видеа съдържат неверни твърдения. Това обаче не спира алгоритъма на TikTok да ги показва на хиляди, дори милиони хора. Най-вероятно сред тях си и ти. В такива случаи става дума за дезинформация. А тя, уви, дебне от всякъде. Дори в TikTok. През 2023 година разследване на TikTok премахна 7602 фалшиви български профила с общо над 267 000 последователи, които са разпространявали дезинформация. Платформата е собственост на китайската компания ByteDance. През последните 2 години много държави, сред които Съединените щати, Канада и Великобритания, изразиха притеснения, че Китай използва TikTok, за да разпространява дезинформация. Стигна се до там, че рискът от злоупотреба накара институции като Европейската комисия и Европейския парламент да задължат своите служители да изтрият приложението от служебните си телефони. Какво прави TikTok толкова привлекателен за младите хора? Средно човек прекарва 2 години и половина от живота си в гледане на видеа в TikTok. И не, това не е шега, а официална статистика. Причината се крие в кратките и атрактивни видеа, както и в алгоритъма на социалната мрежа, който най-просто казано сам решава какво да ви предложи да гледате. Да си представим, че се вълнувате от мистерии и загадки. Правите си регистрация в TikTok и платформата започва да ви предлага кратки видеа. Времето, което отделяте на всяко клипче, дали сте го харесали или не, дали сте го препратили на приятел. Всичко това е важна информация, която TikTok събира. Чрез сложно математическо изчисление алгоритъмът анализира вашите предпочитания и започва да ви предлага в страницата For You само съдържание, което отговаря на вашите предпочитания. В случая мистерии и загадки. TikTok може да ви предложи видеа на хора, които нито познавате, нито сте последвали. Ето няколко примера. Европейската комисия официално ще ни разболява от рак. Едно от най-рисковите неща, които може да направите вкъщи, е да запалите ароматизирана свещ. Напълно възможно е TikTok да започне да ви предлага видеа като тези, ако се интересувате от подобно съдържание. Проверка на FactCheck.bg показва, че в тези 2 видеа има неверни твърдения. TikTok обаче има милиарди други видеа, в които също може би има непроверена информация. Затова проверявайте фактите и внимавайте преди да споделяте поредното вайрал видео със своите приятели.